Локомотив Пловдив стъпва на първата позиция, отново измествайки тима на Черно море. Успех с 2-1 за хората на Александър Томаш след попадение на Джовани и Георги Минчев, между които Рикардиньо бе точен за сините. В нашето студио си говорим в компанията на Валери Божинов и Пламен Крумов. Пламене, думата е твоя. Как ти видя срещата и защо не се стигна до попадения през втората част? Ситуациите като че ли ги имаше и бяха достатъчно. Според мен второто по време така се различаваше коренно от първото. Имаше по-малко положение за гол, но отборът на Локомотив се прибра в собствената половина. Дори по едно време смениха системата на игра. Просто тактически мисля, че изиграха правилно матча. Затвориха всички така празни пространства. Въпреки това Левски имаха своите възможности. Левски имаха 3-4 100% ситуации за гол отново през второто по време. И нападателите не са длъжници на отбора. Валерий, знае ли Александър Томаш как да излиза победител, дори тима му да не блести в двубой като този срещу Левски, но както и Пламен загадна, много правилно тактически да извлече максимума. Това ли видяхме днес? Вижте, първо да поздравим отбора на Пловдив и да поздравим Томаш за стратегията, която има. Все пак той натрупа доста опит в нашето първенство и мачът от кариерата му като от Верея, после в Бероя и сега е в Локомотив, натрупа доста опит и знае как така да варира спрямо ситуацията, чете правилно играта, чете правилно дадена ситуация в матча. Виждате, че Локомотив Пловдив тръгва доста агресивно, доста така, мога да кажа, добре в първите 10-15 минути, докато ни вкара гол. После какво стана? Прибиране в тяхната половина, затваряне, както каза Пламен, и зоните на Левски. Но Левски, както каза, е пацо си, само себе си е длъжник и си е виновен за това, че наистина имаше си положението. Аз мисля, че днеска и това, което обсъдихме с тебе, че толкова положение, което създаде Левски, може би в цялото нашето първенство не е станало. В този кръг говорим. Да. Така че само единствено футболисти в преден план трябва да са така, съжалявате за длъжници на отбора, защото наистина положението ги задаваха, имаше ги. Локомотив Пловдив направи това, което искаше да направи. Среден блок, отзад стояха добре. Томаш изигра сте направено матча и може само да ги поздравим. Съжалявам за моя любим Левски, съжалявам за футболисти за отбора, но живота продължава. Пламене, тъй като Локомотив се разписа и то днес конкретно на два пъти в пореден двубой, 10 гола в последните три кръга за черно-белите. Как гледаш на играта на тима в нападение? Въобще с настроение ли работи този тим? Формата на Джовани? Факта, че Георги Минчев се завърна в тима и вече в два поредни двубоя се разписвата. Намериха ли се и футболистите, които да отнемат малко от товара на Митко Илиев, който бе неизменно ангажиран с това да бележи или да асистира, още повече в момента, в който и Карагенен си тръгна? Ами да, в Локомотив в момента има така доста класи футболисти в нападение. Вършенето на Минчев, той е доказан футболист в нашето първенство. Джовани се разигра, защото миналата година според мен не показваше този същия потенциал, който и в момента. Евандро, който се върна сега. Да, Евандро също така много добре се включи след престоя с Спартак Варна. Митко Илиев, знаем за неговата класа и възможности. Дори виждам, че той вече е използван доста по-назад, вече не е на върха на атаката. По-скоро с неговото самочувствие, с опит да задържа повече топка в средата на терена и да организира атаките на отбора. Мисля, че Локомотив наистина са много опасни в предни позиции и ще се дадат проблеми на доста отбори. Като бранител в отбрана обаче, как видя представянето на смърфовете, защото точно там имаше своите претенции Александър Томаш след почти всеки двубой, че дори и да не допусне Локомотив Пловдив дава шансове и то сериозни на своя противник. Видя ли се това като някаква проука, като слабост и днес и нещо, което трябва да търпи подобрение? Ами да, видя се. Наистина имаше доста пропуски днес в отбора на Локомотив в фаза защита, но все пак трябва да подчертаем, че футбол, който иска да се играе Томаш, е много труден за игра. Линиите са много близко, те играят с доста високо изнесена защитна линия, което е много трудно, така дават много пространство на опонентите си. Но пък виждате, че трябва да гледаме големите клубове в Европа, така играят. Така че поздравления за Томаш и за победата днес, поздравления за отбора на Локомотив, за начина, по който иска да играят. Наистина мисля, че се получи един доста така приятен за гледане двубой. Да си пожелаем повече такива мачове, като че ли? Абсолютно.
Тоест, според мен този матч трябваше да завърши много повече голове. Положенията ги имаше, просто не бяха отбелязани. 10 точки от 4 срещи за пловдивските железничари. Локомотив Пловдив е на първата позиция. Насочваме се обратно към Пловдив за мненията на главните действащи лица. И да насочим темата към представянето на Локомотив, по-конкретно двата гола и това, че те дойдоха през зоната, която бе неврологична за сините след контузията на Жереми Петрис. Отново те връщам на тази тема, която дискутирахме на почивката. До каква степен Локомотив успя подушил възможността, да го наречем така, моментално да я сграбчи. Контузията на Петрис, вероятно все още незагрял, неподготвен Патри Габриел Галчев и две много добре проведени нападения на домакините. Ти само каза, че това са тренирани неща. Няма случайни неща в футбол в днешно време, това на съвременен футбол. Това са тренирани неща, изискани от Томаш. Убеден съм и сигурен, все пак имаш такъв футболист като Евандро, който трябва да му изпълнеш качествата. Всеки един футболист с отборник негов и тактически и на тренировъчен процес, който е воден, съзнае, че трябва да се използват неговите качества. Един е силен, да му седе топката в крака. Това е тренирано и другото също, което е от грешка, от контрапреса на Левски. Локомотив вкараха втория гол. Левски отне топката, после не можа да изиграе по правилен път, по правилен начин. Контрапреса на Локомотив Пловдив си стигна до второто попадение, което смеща на майсторско попадение, добро попадение. За мен лично вземането на топката, правилна пазва дълбочина. Евандро можеше да отбележи втори гол, но видя негов съотборник. Това е колективен гол и колективна, как да кажа, така създадена голова ситуация в отбора на Локомотив Пловдив. Всичко това е тренирано, защото и двата гола, които са направени и които ние видяхме и всички ние, видяхме, че това всичко е тренирано, защото на днешно време няма как да вкараш гол, ако не го правиш, не го предпочваш в процеса на тренировки. Тук ще се изкуша да ви задам въпроса, понеже и двамата в момента карате треньорски курсове за придобиване на лиценз. Това, което загадна Александър Томаш в треньорската дейност, да назрее момента, в който вече си осъзнал, че не ти носи резултати да жънеш красиви загуби, а да намериш прагматичния стил, тактическата подготовка да бъде адаптирана, както самия той загадна, спрямо противник, налични футболисти, време, серия, в която се намираш, поредица от двубой. Узрява ли това в Локомотив Пловдив и от тук насетне постоянството ли се търси само? Пацо? Ами точно така, съм също мнение. Това е професионален футбол. Не е детско-юношески футбол, когато трябва да учиме, нали, младите ни таланти да се развиват, да си разгърна потенциала. Тук вече става въпрос за професионален футбол и тук се търсят резултати. Така че за един треньор се съди по неговите резултати. Не случайно така приятеля на Божи, Жозе Мориньо, е топ в това отношение. Така че напълно съм съгласен с думите на Томаш. С потенциала, който разполага, трябва да извличаме максималното от футболистите, за да достигне до крайната цел. Валерий, измествайки темата вече около Левски, поглеждайки към част от ситуациите, които създадоха сините през второто полувреме, 15 положения сме си извадили ние в записките ни. Твоя коментар за представянето днес и от ролята на бивш футболист, това ли са загубите, които, няма да казвам, най-много болят, но най-много дразнят? Тогава, когато си имал, заслужавал си да спечелиш повече, имал си шансовете, но в крайна сметка си тръгваш без нищо. Ами, вижте, аз съм играл в такива мачове и съм ги губил. Получавало се в случай да и от всичките положения да ги вкараме и да вкараме 3-4 гола или 5 и да се превърнем с вкъщи с победа. Хубавото е, че Левски създава. Левски е корен различен от този Левски, който миналата година видяхме. Доминира, играе футбол, създава положения, комбинативен Левски. Но днеска, за съжаление, сега не мога да го кажа, да го давам късмет, защото аз за думата късмет не искам да я използвам, защото не колегиално се използва думата късмет. Напротив, трябва да ако със сигурност футболистите на Левски трябва да бъдат малко повече концентрирани, особено в предни позиции, като Уелтън и Роналдо, защото се създаваха положения. И това са хубави ситуации, които те трябва да реализират, да вкарат, защото те го могат и знаят да го правят. А наистина, ти само каза в началото, че Локо Пловдив вкарва гол, но пък и допуска доста така ситуации за гол да се отбележи. Но аз съм сигурен, че Левски направя път,
ще жене плодове, със сигурност съм убеден с господин Костов и с тези футболисти. Защото това са футболисти, които имат качествен потенциал. И Левски е различен от този, който сме свикнали да наблюдаваме.